Образователното министерство сезира ДАНС и Комисията за защита на личните данни заради придобиването на платформата Школо от чужда компания. Това са така наречените, образно казано, електронни дневници, с които боряват в момента училищата в България. Министерството на образованието и науката не е било информирано за промяната на собствеността. Сега опасенията са дали може да има теч на данни от системата. Образователното министерство няма договорни отношения с Школо, но с платформата работят много училища. А може би тук трябва да кажем, че сигурно не са всички. Не са всички. И започваме сега разговора си тук, уважаеми зрители, с управителя на тази образователна система, Школо, Любомир Ванюв. Правилно ли слагам отделението? Точно така, добре. И Диан Стаматов, председател на Съюза на ръководителите в системата на народната просвета, освен това и директор на 119 училище в София. Здравейте, господин Стаматов. Здравейте. Първо ще дам думата на вас, господин Ванюв, за да ни кажете, има ли изобщо, хващам се за информацията, която прочетох, има ли ангажимент от ваша страна, някъде обаче разписан, след като няма договор МОН с Школо, на практика да ги уведомявате какво правите вие с вашия продукт, който да, той се ползва от учебните заведения, но ангажирани ли сте по някакъв начин, под някаква форма, рамка законова, да давате обяснения на МОН? Кога ще си продадете продукт? Няма такова регулаторно изискване. За това не е водена тази комуникация, преди да е ясно точно какво се случва. Преди тази причина вие не сте ги уведомили? Точно така. Сделката вече е приключена? Точно така. А кога стартираха преговорите? Кога се финализира? Образно казано, стартираха края на септември, началото на октомври, края на декември. Всичко да, се финализира, да. И вече Школо е на чужда... То е просто промяна на собствеността на капитала на дружеството, което по никакъв начин не промени. С чужда собственост. Точно така. В смисъл, но то по никакъв начин не промени, валидира или каквото и да било на всички отношения. Продължава ли да функционира за България? Точно така, продължава да функционира по същия начин, по който е функционирал и вчера. И сега големия въпрос, с който е отправена, поради който е отправена и молба към ДАНС да види за какво става въпрос, с притеснението за теча на лични данни, а както и Комисията за защита на потребителите, след сключването на тази сделка и така прехвърляне, образно казано пак, на собствеността към чужда държава. Има ли риск за данните на децата ни? Данните на родителите? Не, няма такъв риск, защото, пак казвам, промяната в собствеността по никакъв начин не променя договорните отношения на Школо, не променя българското законодателство, европейското законодателство и всички тези правила, с които трябва да се спазват. Тоест, тази чужда държава няма да има достъп до тези данни на децата ни? Не. ЕГН-та и така нататък? Не. Не. Категорични сте, даже с усмивка го казвате. Аз се усмихвам за друго, защото вече в социалните мрежи се разпространяват закачки по темата. Има един изготвен формуляр. Говорихме си, че и вие сте попаднали на него. Да. Формуляр, който пише следното. Цитирам. Позовавайки се на Римския статут и Хагската конвенция, забранявам на алпийска фирма Школо да даде на англичани на резултатите от контролното по многоточие. На сина ми наклонена черта, дъщеря ми, с ЕГН многоточие, адрес многоточие, ученик, ученичка в многоточие, еди кой си клас на еди кой си училище. Сега, наистина, това става повод за закачки и шеги, обаче извън на шегите. Категоричен сте, че течна данни не. Няма как да има, т.е. няма как данните на нашите деца да стигнат до някой друг там навън извън пределите на България. Не. Добре. Господин Стаматов, давам думата и на вас и ви присъединявам към нашия разговор. Какви са вашите обаче тревоги и опасения? Дали са в посока на лични данни, нещо, което така се опровергава и отхвърля от управителя господин Ванюв на тази система Школо? Или по посока на това как ще продължи да функционира тази платформа? Всъщност аз самия и много директори нямаме никакви притеснения в конкретната ситуация. От една страна се радваме, че една много добра фирма, която направи дигитализационната крачка в страната ни, намира по-добра среда за своето бъдеще. От друга страна обаче имаме известна носталгия за факта, че всъщност това е български
продукт, направен от екип от млади хора, които са дали вдъхновено своята дейност с подкрепата на, разбира се, на различни институции. И България не ги оценява по правилният начин. Това не означава, че те трябва да се продадат на българската държава. По-скоро трябва да се намери златната среда да продължим съвместно заедно. И тук може би е място да спомена, че когато пазара на Великобритания е толкова голям, с около 14-15 хиляди потребители, към него добавим още 2000 български потребители, това предполага и намаляване на цени. Така че моите очаквания за до година са точно в тази посока. Един много по-добър резултат, по-добър продукт, но с по-ниски, най-вероятно цени. Може да звучи шеговито това. Извинявайте, само да уточним. Училището ли плаща ползването на тази платформа? Директно училището го плаща чрез държавният делегиран бюджет. Бюджет. Така е. Да. Няма нищо безплатно. Включително електронната система в съобщението, с което финализира Образователното министерство на ИСПО, тя също е платена. За да се разработи един продукт, са необходими много средства, много ресурс. Школа направи чудеса за тези години и накрая той достигна до всички граждани в страната ни. 70% от училищата ползват продукта Школа. Така че показва добрата си възможност. Няма притеснения за изтичане на информация. Не трябва да забравяме, че GDPR всъщност е европейски регулатор за запазване на личните данни. Той не е български. И доста бързо забравяме факти, че всъщност личните данни, те са лични, но са отговорност на ръководителя на учреждението, в което работи даден човек или учи един ученик. В този ред на мисли, разбирате или не разбирате подхода на МОН? Сезира ДАНС, сезира се Комисията за защита на личните данни? Разбира се, което това е допълнително внася едни такива опасения, които сега се наложи и на управителя на Школа, господин Ванюв. Доскорошния управител, може би вече трябва да казвам, или? Все още. Така. А да опровергава. Разбира се, държавата винаги реагира по този начин, за да създаде защита на абсолютно всички. Едновременно с това, в това прессъобщение се пише, че всъщност МОН няма никакви договорни отношения с Школа, което предполага, че елегантно се измъкват с един пиарски ход, което не е рядко в нашата страна. Добре. Господин Стаматов, нещо още, което искате да добавите като послание дори към господин Ванюв, тук един от създателите на Школа? Съвсем така усмихнато и лъчезарно искам да ги поздравя за добрата сделка, да им пожелая да бъдат един много прекрасен коректив на дейностите на Великобритания по отношение на дигитализацията в образованието и да продължат в същият устрем, който бяха досега на българския пазар. И последно от мен, ако може да ни кажете каква е цената всъщност на месец или на година, нямам представа как точно се сформира за ползването на платформата. Да. Същото, което ръководя, има 1600 ученици. Годишната цена с пълния пакет на ползване на Школа за тази година е 4000 лева. 4000 лева за цяла година, според броя на учениците, казвате, се сформира. Да. За да бъдем коректни, да, защото нали, то бройката на учениците в различните учебни заведения е различно, логично. Благодаря ви, господин Стаматов. Да. Абсолютно с негови артикули и интелигентно поздравявам родители, изпращам съобщения, всеки възможен вариант, така че това не е висока цена за такъв голям брой ученици. И все пак се надявате обаче цената да бъде по-ниска с оглед на увеличаването на потребителите с прибаването на българските потребители към тези във Великобритания. Съвсем логично е. Благодаря ви, господин Стаматов, още веднъж за отделеното време. Доскоро ще ви очакваме и в студиото ни. Теми, свързани с образователната сфера, съм убедена, че ще има и през следващите месеци. Господин Ванюв, намаляване на цени. Очаква ли се такъв процес? 4000 лева специално за 119 училище струва ползването на платформата? Цените, ценообразуването е много по-чувствително и дълбока тема, която е обект на много сериозни анализи. И в момента не се планира нищо в нито едната от двете посоки. Трябва да първо да се направят тези анализи, да се види, да се мисли, да се смята. Смисъл, това не се решава за една нощ. Защо решихте да поемете и да изведете навън този продукт на практика, да го продадете?
Защото това е следващата логична стъпка в развитието това на школа. Това е носталгията на господин Стаматов въпроса. Точно така, но това е като с, както една колежка сподели, това е като с едно дете. В смисъл, реално ние това дете сме го отглеждали 7 години, но то вече е толкова голямо, че то просто трябва да порасте. И трябва да продължи да расте и ние не може да го спираме и да го ограничаваме. Му казваме, не ти стои само в България. Просто трябва да мечтаем малко повече и да си поставим по-грандиозни цели. Имате ли планове за ново дете? В следващите няколко години не продължаваме да развиваме това дете на други пазари. На други пазари обаче? Да. Това би следвало да се отрази и тук в България като услуга, която се предоставя, може би? Ще има, да. Ще има доста подобрения. Много вълнуващи неща се случват следващите години. Добре, притеснявате ли се от този сигнал от страна МОН към ДАНС? Връщам се в началото на разговора, за да го приключим по този начин. Отново да повторите вашата позиция за възможен теч на лични данни. Опасявате ли се, притеснявате ли се, точната дума, от такава проверка на ДАНС, ако наистина тръгнат да проверяват? Не, не се притесняваме и сме на среща да помогнем на всички институции, които имат правомощията и желанията да проверят каквото и да било. На среща сме и оставаме отворени за диалог с всички. Теч на лични данни, сте категорични, че няма как да се случи. Не. Благодаря ви много за това, че вие отделихте от времето си и дойдохте в студиото ни, за да обясните каква е актуалната картина. А ние ще проследим, разбира се, какви ще бъдат действията на ДАНС, ако има такива. Ще проследим и последващите позиции на Министерството на